Остане, Валина, kad? Da. Ой, точно. Sad няма да кажа болницата на мама. Умба в света. Коя е следващата пика също? Аре, време е. Хубаво време е. Умба в света. Следваща спирка. Болница Света Анна. Пак ли? Крайна спирка. Final stop. Сега ще кажа крайна спирка. Моля да последите превозното средство. Колата, що е последна спирка? Слизайте! Крайна спирка. Моля, напуснете превозното средство. Final stop. Please leave the vehicle. Кой те Аре, питал? Кой те питал, бе?